Se me hace un problema con los crestas de espumatía. El E3, el E5, el E5, el E5, el invalid. Видях го и се върна. А, ти беше човек мъртъв. И долу горе, да. Седни на тръп. Десен крак много боли и кръста. Сядай. Дай си краката. Сега те боли, нали? Виж обаче, този крак колко е по-дълго. Виж ли си? Да, ми е върнаме тяхна страна. Бях удар, дето в гръмнашен мозък. В името на Исус, всяка немощ и болест. Удар си имал инсулт, така ли? В името на Исус, всяка болест и немощ, гръбнака и в мозъка, вън. Вън да напусне всяка немощ и болест в гръбначния стълб, в мозъка, прещи дискове, да бъдат изцелени, да бъдат възстановени в името на Исуса Христа от Назарет. Бъди свободен, брат ми. Бъди свободен. Нека огъня на Светия Дух да мине през тебе. Турбаши калабабате, федеби карабабате. Слава е девлески. Слава на Бога! Слава на Бога! Я сега стани! Прещаме да бъдем Исус. Я, брате, кажи, какво не можеш да правиш? Сега преди това, кръста ли мога мърда? Може ли мърда да стана? А сега я го мърди да видим. А, сега можеш вече. Значи не можеш да си да бъдеш. Не можеш да си да бъдеш. Не можеш да си да бъдеш. И аз сега го бъдам така. Слава Бога! А? Сега изглежда и право място. Той беше на покамена страна. Така ли беше? Аз не го видях. Слава на Бога! Слава на Бога! Я да прави нещо на ръцете нагоре, надолу не съм. Аз мърдах, обаче бяха много бавно. Много бавно? Много бавно. Я сега бързо да видим, може да ги движиш. Можеш. Дясно да. А иначе краката можеш ли да ги движиш? Да. Можеш ли да ги движиш? Нямам болка. А преди можеш ли? Дясно. Дижа го обаче болеше много. Този те болеше? Да, преди 2 минути, 5 минути болеше. Преди 2 минути те болеше. Аз сега ги кръпя. Не те боли вече. Не. Слава на Бога. Най-добро. Най-добро. Слава на Бога. Много ни е ровер. Но. Я сега надолу. Добре. Ехо. Слава на Бога. Боже, благодарим ти. В името на Исус. Ти благодарим. Глория. Адиос. Адиос. Глория. Адиос. Слава на Бога. Слава на Исуса. Я пак напред. Преди можеш ли така? Не. Не можеш. Къде можеш? Не можеш и мия лицето. Тая сутрин не можеш и мия лицето така. Я сега го кажи на испански, какво стана с тебе? Ой, нада, ке я се пареше от това. Аз съм рато ме доля мучо на палда, ке ста маняна не пъде лаварме на кара, и ара ми муми, да. Tengo 5 años, ¿verdad? ¿5 años? Hace 5 años. Слава на Бога! И Дьос те бендига, ермано.